По-остро, всеки се изрази становищата, позициите. Те първа съда ще има да мисли по отношение на възраженията, на исканията по доказателствата. Разви се класическо състезателно дело с спорове и от двете страни. Какви бяха вашите искания? Моите искания са да бъде назначена експертиза и да бъдат изслушани двама свидетеля. А тяхните искания бяха основно за прекратяване на делото, защото считат, че не е това реда, по който следва да бъде проведено делото. Според вас, защо общината в лицето на нейния юрисконсулт оспорва тези документи? Защо да не ги оспорват? Значи, иначе би следвало да загуби делото. Нормално е, като има един спор, те да твърдят, да доказват тяхното твърдение, ние да доказваме нашето. Нормално е те да се оспорват собствените документи. Не е много нормално, но както да е. Един от документите е техен, на АТБ Приморие. Те твърдят, че има промяна в конструкцията на самата гъбка през годините. Затова разпитахме днешния свидетел, който каза, че няма такова нещо, а ще има и ще бъде назначена и съдебно-техническа експертиза, която ще установи дали конструкцията, която към настоящия момент отговаря на тази, която е по проекта.